Рейсът се завива някъде. Ние слизаме. Правилно ли? След 200 метра завийте наляво. Парче виж какъв паркинг тук. Голям. Има паркинг и трябва да си избереме. SS 114. Да. Това ни трябва, SS 114. Това е шосето, което минава там до нас. Нещо 8 мотора и то с рейса да повикали толкова отвън. Завийте наляво. Това са много умни там. Имаш достатъчно място, защото се залепил за нас. Ето е спирката, фермата. Тук нали не е до посочено? Не. Щом ти дам навигатор, не. Надолу. Тук горе е парк. Сам. Високо е, така е. Заведи. Сега се пускаме надолу. Ето тук виж няма проблем явно с паркирането. Виж ти сам Пиетро. Спокойно да е. Абе да можеш. Има място. Сам Пиетро. Зале се сега. Ето ще сложим някакво оформление. Велосоджорно парк. Как не видя? Той е горе? Не, смисъл на слизане не го видях. Как на слизане не го видях? Това е кръглия паркинг, не го видях на слизане. Ами той остава в съседното, там където е лифта. Да, ама смисъл, аз ако оставя Виктория, как ще се върна? Навигатор ще ти даде как. Някъде по шосето ще спра където. Завой ляво. Тук е широко, какво са просто е рязък завой. Той в Гърция имаш такива места там за Пантократор. Тук е тесно обаче. Тук е тесно. По-бавно. Тук задния номер ще си видим. Тук ли си? Не, от другата страна. Сега слизаме от по-кратко. Защото ние го подминахме и отидохме там, дето ние ни вика, че светофара бил ров. Сега тук някъде ще имаш един завой надясно, по-надолу. Тук където се качах на всяка класата, не е ли? Не е това. Първият? Не е това. Ще ти покажа къде е всяка класата. Тук долу, като слезеш съвсем на главното шосе, ще имаш дясно в един момент. За към там се спомня нагоре. Не е то. Не, то ще кажа къде си. Почти слезнахме. Още направо. Тук зад мене. Малко ще видим за първи път и на... Никъде не иска да минава. Сега вече на главното шосе. Имаш ляво, на главното си надясно. Внимай, да снимай. Така си това. Не, то е широко тук, не се оплаквай. Просто е много завой. Що, нали? Се ми се смеш, че аз не обичам завоите, ето завоите. Аре бе, брадат, миниме по нея, брат, какво си мисля залепил, тук ще спреш, ще се разпръскаш, защото мукана се проблема си негов, той трябва да пази дистанция, не знам. Завой е рязък. Завой е рязък, доста. Turn right after 300 meters onto Via Nazionale. Излизаш на основното шосе и надясно за към Жардини. Молдаве, ние тази дупка я подминахме. След 200 метра продължете направо. Тази дупка подминах Молдаве. Такова, че притесняваме, като го знам, той ми кара на толкова отново. Проблема си е него. Това е. Сега на кръстовище. Сега си надясно след него, след моточето.
отдясно. Това поле, да. Катания. Сега гледа отгоре. Еми, ако отидеш към Катания, трябва да си наляво. Излез леко напред и айде. Ето това ми е нагоре. Follow the road for 5 kilometers.